обувките и чантите. Няма по-важно нещо от това да знаеш, че в теб расте здраво бебе. Най-смисленото нещо, което направих още в началото на бременността ми, беше да си направя генетичен тест Панорама. Аз ще разкажа повече за този тип тестове, тъй като някои хора не са запознати и много често си мислят, че това застрашава бебето. Буквално както да си направиш пълна кръвна картина, само че мисля, че бяха повече от една проверки. Изпращат се до САЩ и в рамките на между 7 и 10 дни получаваш резултат от ДНК-то на бебето, дали то е здраво, дали има някой синдром и така нататък, някоя аномалия. Теста го направих още в 11-та седмица и на следващата седмица беше и сватбения ни ден. А идеята ми беше хем да имаме сватба, хем да имаме джендър парти. Тук е в момента да благодаря на NM Gen Mix, които съдействаха изключително бързо пробите ми да стигнат до САЩ, за да може да разберем пола в рамките на седмица, за да може един ден преди сватбата да бъде готова тортата с пола на бебето. Бъде тогава много ми съдейства, тя разбра абсолютно първа пола. На нея пратиха мейла с всички генетични изследвания, които съм наистина много благодарна на Господи възможността да си направя такъв тест, че имаме наистина напълно здраво бебче. Както спомена мама Алекс, Леля Влади разбра първа за пола. Успях да звъна на Gentleman Cakes, за които сме супер благодарни, че реагираха на време. Да. Успяха ден преди сватбата да могат да украсят тортата. И следващото ми видео ще бъде с разкриване на пола, така че следете. Да. Аз съм готова с бижутата. Аз съм готова с закуската, защото бебчо и мама трябва да хапват. Това е много вкусно. Ето чи кокос. Да знаете, мами, фреш коконът, перфектно за бебчето и за вас.